Здравейте! Преди всичко получавате едно пакетче, което е представено от спедиторска фирма. Отваряте пакетчето. Вътре има второ пакетче, което е стерилно, с ръкавици, които поставяте на двете ръце. С тях взимате контейнерчето, в което се поставя материала. Материала е косми от окосмените части на тялото, с независимо каква пинцета имате. Може да вземете от главата, от други окосмени части на тялото, с изключение на срамните косми. И след това поставяте материала в контейнерчето, затваряте го добре, взимате етикета, на който надписвате вашите 3 имена и рождената дата и залепвате върху капачето на контейнерчето. Така материала се поставя в това пликче, затваря се добре и се връща на съответния адрес, от който сте получили тези материали.